Валентина Илкова, Земетръс. Тук няма какво повече да се добави към това, което казахте колегите. Особено този беше много изчерпателен. Наистина, темата е интересна. Това влиянието на балканските войни, нали, върху народопсихологията, конфликтите в обществото. Въобще самата идея, нали, в рамките на едно малко градче, всичко това да се... Това е много хубаво. Едно локализиране такова, което дава, нали, като в капка вода, така отражение на по-големите конфликти. На мен също до такава степен, че аз се връщах назад, за да разбера кой какъв. Страшно много герои, страшно много объркани отношенията помежду им, както и, нали, отделни случки. Някакво... Аз мисля, че трябва да има някакво прочистване на сюжета и на героите вътре. Това е всъщност. И разбира се, аз мисля, че големия плюс на този сценарий, в случая за нас, че това е единствения сценарий на историческа тема. Единствения. Не е единствения. Пастир. Пастир. Пастир е една известница. Също е, да, и той... Маган също е епоха. Да, заповядай. Подкрепям го до някъде.